Da, acurat ne Shadow Hexa e umri aut... Забавно. Известно тук! Няма да го пия, не мога аз да не съм бъчва. Какво? Какво ти носят пак вашите? Още ерям. Още да ядеш? Пета чаша ерям. Оу. И после ще има... Да, езика вече от ребюрата. После ще има монстъра като цистерна в туалетната. Каква молба имаш? Не тряскаш. Е, не мога. Не дай да тряскаш. Ай, ти добре излез. 5 минути по-късно. Не може да гледаш, ще снимаме. Гледай като почнете да снимате се махна. Ама ние сега почваме, ние само това ще правим. Сега в момента не правим. Контент. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Какво имаме сега? Супергерой, искаш и супергерой. Някакъв пиксел арт супергерой. Айде, навих се. Чакай, от тук започвам, виж. Давай, айде, прави. Къде да го правя? Къде да го направя другия крак, виж? Чакай. Взимам сиво. Дай ми сиво. Ето ти. Да не го направиш обаче много далеч. Значи, добре. Колко ли му е широк кръка, ми кажи? Абе, според мен си го направи доста далеч, ама не знам. Бе, добре, бе, как? Чакай. Доста далеч. Ей, така... Насам... Тъй? Брат, аз наистина нищо не разбирам. Проблеми за... Далеч си го започнал, виж, тук някъде трябва му се пада. Стой, остави, аз ще го направя, прави му нагоре тялото. Прави му нагоре тялото, остави ми крака на мен, че ти го започна. Бърджах, дай това. Така, и защо използваш черно веднага? Черното накрая го ползваме. Така. Тъй. Чай взема сивото. Ей, до тук. Така да речем. И тук да му сложим червено. Всъщност това може да го направим наобратно. Ето така да се получи. Оп. Да. Бате, бате. Ей, така. Колан ли му направи? Окей. Жълто ще му го направя вътре, защото не знам какво му е. Не разбирам, но не съм гледал дори Deadpool, ама как ти е. Оп. Ама го знаеш как изглежда. Така, започвам да очертавам. Поне краката да му очертая. Yes! Оп. Със или без ръбове? Със ръбове. Брат, погледни, качи се нагоре и губиш какво прилича в мен. На какво? Е, прави да, айде! Правя. Бате, аз ще го направя сега нацепен, бате, нагоре. Рамена, всичко. Е, тъй. Добре. Той беше силен, нали? Става. Ми, принципно е обикновен човек. Тъй, че не знам колко е силен, честно казано. И аз не съм гледал много филмите. Добре, чакай. Корел му къде е? Това черно, защо си го поставя? Аз още не съм го направил. До тук някъде, не повече. Ама е нещо полупрофилно. Да, знам. И сега му започвам главата от сам. Така... То ще ни стигне ли място за тая голяма глава? Еми... Ей... Така... Е, така кръка му сгрежи тук, бе. Така, ръцете не знам как да му ги направя обаче. Еми да знаеш. Рамената па. Също сега ще ускъсиме с едно блокче, за да му сложиме черно. Само не му прави мозъка, клик, мога ти си. Ама... Да го направим и с отрязана ръка, как му търви всичко. Чакай, как с отрязана ръка ще го направиш? Е, нали, той има регенерация, смисъл, той се регенерира, не умира. Така ли? Смятай, ти знаеш повече от мен за него. Ох, ама така главата ми, така главата му не ми харесва, чакай. Да правим го така, брат, не ми... няма.
Не бе, напричи го както трябва. Нормален. Така, окото му сиво или черно беше? Чай, че опитам да съчетая тук една комбинация, да видим. А, имам една минута, давай, не ми казвай. Да, супер изгърбен, Васе. Да. Чакай, трябва тук да го оправя. Окото му добре ли го сложих? Не, окото изобщо не му изглежда добре. Васе? Няма. Сега прави на Лутуран. Нямаме време. Това знам. Знам само, че нямаме време, а нищо почти не сме направили. Което е много, много лошо. 30 секунди. Брат, няма го довършим. Главата му не е оградена. Монстъре! Не мога. Няма, не мога, бързо! Направих му ги. Стой само на Лутуран. Ограждай, ограждай, ограждай! Много набързо съм готов. 20 секунди! Ограждам, почвам. Оградил го. А, майко, очите му! Да, окото не му е никак добре. Но е, не! Мутка, не, не, не! Сложих го, сложих го! Го направи, бе, погледни го, бе, брат! Окото му какво напри, бе! Виж го как е застанал, брат, виж тази стойка, бе! Като 2D игра от 20... От... А, ня, някой не му е запълнил кръка. Въобще не си си направил кръка, брат, на всичкото отгоре до край. Как, бе? Чакай, тук дори няма герой. Кръка, бе, брат! Какво викаш? Имаше дупка в крака. Еми... Оооо! Супер дървен мен! Още един супермен! Чай, това не е ли онзи? Супер овца е това. Кинг Конг? Не, това е Грут! Обаче не се е получил. Не, не. А това какво е? Супермен, ама гол! Още един супермен. Само, че това е Т. Супер Тодор. Не знам. Тук имаме Капитан Америка, предполагам. Само щита му. Да, само, че него го няма. Оооо! Хълк! Бати килови, бати краката. Ръката, ръцете му обаче са малко мутирали. Супермен, който е легнал по лице. Да, супер. Оооо, Супермен изпраща лъчи към Железния човек. Удри! 144 точки! Брат, изглежда брутално! Деформирано е, брат, лицето му, краквата, виж! Катраптор ходи, бе! Катраптор само краката! Еми, какво да направя? Важното е, че спечелихме! Искаш ли да направиме Съблезъб тигър? Огромен! Айде! Айде! Съблезъб тигър! Така. Аз почвам жълто му вземи. Оранжево, оранжево, оранжево! Много по-хубаво! Оранжево, бе, контрас. Много, много по-хубаво изглежда жълтото е като аутиски. Не, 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 оранжево! Оранжево! Айде, оранжево, заеби, ето оранжево. Прави му лапите. Така. А много близо ги правиш? Или това на едната страна гледа добре? Те съм отвътре, бе! Навътре съм лапите, не навън. Добре, де. Стой. Ми направи ги така. Все! Правиш велосирапторски крака отново. Не. Малко мило, аз не знам какво искаш да направиш в момента. Съблезъб тигър. Аз знам, че това, че това искаш да направиш. Трябва да му направим раета, не забравяй. Какво да му направим? Раета, като тигър, тигърски раета. А бе, споко. Да, бе, споко. Спокоен при тебе да се спокоен, ако се едно ми кажеш да се спокоен. Ама аз главата не мога му направя, нали знаеш? Зъбите искам аз да му ги направя. Не, те откъде му излизаха? От горната челюст. Що, харесва ли ти? Не, не знам как си го направил, как го готово, направя, готово, бе. Ето, направено е. Абе, виж бе, отзаде бе, виж бе, краката му са като на никви. Остави го така, остави го при му тялото, айде. Брат, главата му не си я поцентрирал, бе. Ми, да, знам. Крива глава му направи, бе. Така. Дай прему главата, искам аз да му направя зъбите. А, не. Аз, ти ще му направиш главата, аз ще му направя зъбите. Остави да направя тялото, моля те. Аз не мога да му направя главата. А, ма да не си я почвам на крила, аз няма да я руша, аз бавно запълвам.
Ти сигурно влече сам да го правиш. Аз не мога да запълня главата на време. Брат, напри го като лимузина, ако искаш, ще отида. Добре. Бати, дойде, ще го направи толкова дебел и къз, бе. Съгласен съм, бе, като лимузина. Ма, това ме е жал. Ако го видя първата, трябва да го умъртвя. Това да заслужава да умре. Тия неща ги ядат. Още като се родат. Не, какво му правиш главата? Не, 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 няма не, няма не. Оди го виж отстрани, па ще ми кажеш тогава не. Погледни го, брат. А, това го махаме, окей. Аз руши едно ти поставяш на другото място също, което разрушавам от тази страна. Брат! Мязана композиция, бе! Това е добре, значи. Чакай. Какво си направил, бе? Мязана флаг, бе, брат! На трамвай мяза, на български трамвай мяза. Това добре ли или зле? Как ще е добре, български трамвай, виждал ли си? Главата му няма център, брат. Това е чипсо е тука. Едно дупе. Второ дупе. Така. И една опашка от газа му да излиза. Която завършва с сърно. Сърно! Сърна, бе, сърна да има. Брат, ела му при газа веднага. Стой, бе! Ела отпред да видиш дали ще стоя. А, не може да стоиш и да го гледаш. Аз го съжалявам този тигър. Какво го правиш този тигър? Това са изчезнали! Защото се изглеждали така. Ти променяш историята на си. Нищо не променям. Този тигър я променя обаче. Заден му движи, се прозират ушите, поне ги запълни. Моля те да му направиш другите крака, тя се сранявам си. Чакай, ама ладно му видиш устата първо. Ти му пълни гърба. Добре, айде, правим му цуната. Малко прича на заек. Ай, го забите. Имам въпрос. О. Ти тъп ли си? Не. Защо направи заек? Не заек. Да се... Това мяза повече на мамут. Ела гориш отпред. Ела гориш отпред веднага. Не мога да го гледам. Моля те, ела гориш отпред, ме интересува. Какво можеш, какво не можеш. Давай, аре, прави. Прави? Да. А мяза на опосум. Е идеално. Виж отпред мяза на млеща мечка. Последно на какво прилича? На нищо. На нищо, което трябва да е живо. Това прилича. За щастие, точно така не се изглеждали. За щастие. Иначе ние щяхме да сме изчезнали. Брат, не! Включив клипа като фейл, както ли така? Не, това ще го спечели! Прави му райета, тайде! Това трябва да го застреля някой, ако го видим в природата. Избавете го от смъките, ако видите такова нещо. Слагай бързо райета! Слагай райета? Не му трябва, според мен. Трябва му. Окей, почваме райето, тук ще му сложи едно рае. Ще му направя е така. Ох. Е така. По бузата ще му направя едно петно. Аре брат, не се ли гави? Ето, абе чакай бе, правя му риета. Леко накриво ги прави. Знам. Не ме учи, виж колко хубаво го направих. Направо трепач. Нема равен. Ех, пухна всичко отгоре. Аз така на газа, дори малко лайна, малко иска пресочи мадоня, да ще му отива според мен. Но ти му служи. Не! Не. Моля те си. Прави историческа лисица. Сериозно ли започваме с нашето? Не. Някакъв дава супер клуб. Имаме легендари!
Ще видя Legendary ужасно, толкова ужасно, че не мога да не му да... Това какво е? Това дори, това е по-зел от нашето, както спя. Чакай, насълзих се. Ооо, устна кухина. Майко мила, не, виж го този човек отстрани. Тоест по-криви зъби, тоест по-криви зъби от твоите. Аааа, жълто, черно, всичко кариес. Той има, да. О, зъбченца! Доктор Йоткер. Зъбченца! Ей, зъб с пломба, ама чай, това прилича просто на нахвърляни златни... Брат, изглежда се едно ял мед. О, това е оформено като зъб. Какво е това, бе? Зъби без покрив, в смисъл... Не, това прилича на гръден кош. Там прилича на... Е, тоя зъб е брутален и той трябва да спечели. What?! Не, окей. Окей. Какво? Как са блезъбияни тигър спече? Как са блезъбото посумче спече? Това беше какво? Посум, миеща мечка, скункс. Зила беше за малко. Дедпула заслужаваше да спечели, ама това са блезъб, в кавички, тигър. Не знам как успя. Надявам се епизодът да ви е бил забавен. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!